Здравейте, дълго време търсейки начин как да помогнем на хората с малки възможности, как могат да направят голям бизнес, стартирайки с джобни пари. Открихме начина. Вие като партньор на компанията Royal Dream Life можете да участвате в глобалната търговия на стоки чрез изкуствен интелект и само за 5 минути ангажимент на ден можете да заработвате $18 дневно. В продължение на 126 дни можете да изкарате $1200 чиста печалба, благодарение на вашата еднократна инвестиция от $100. Вие участвате в минимум 12 сделки дневно на компанията за покупката и продажбата на различни стоки, за което получавате дял от всяка печалба. Ние ви гарантираме дългосрочна печалба, защото при бизнес модела, който развиваме, всички печелят. Ето как работи той. Компанията RDL рекламира стоки чрез различни инструменти в социалните мрежи. Клиент си поръчва телевизор без да заплаща предварително, това е важно за конкурентността на компанията пред останалите на пазара. Срокът за доставка е 10 дни, в които компанията да предложи на малките инвеститори като вас тази сделка на стойност $1200. Ежедневно през компанията минават стотици сделки, които имат нужда от финансиране. И когато 12 инвеститора, участвайки с по $100, потвърдят участието си чрез така наречените задачи, стоката се купува и продава. След което компанията дава половината си печалба на инвеститорите, разпределена поравно между тях. Виждате как всички страни са доволни. Маркетингът работи в три плана. Първият е $100, вторият $300 и третият $800. Винаги стартирате от първи, не можете да прескачате планове. В първи план на всеки 24 часа БГ време от 8 сутринта до 0 часа БГ време имате 5 минути, в които да си направите задачите. Начислението ви е $18, от които $3,72 ви е печалбата. Останалото ви е връщане на инвестицията. Така за 7 дни печалбата ви е $26. За 42 дни $156. В един план можете да стоите минимум 7 дни и максимум 42 дни. След изтичане на първите 7 дни ви се връщат $126, от които можете да изтеглите само 26, или продължавате нови 7 дни. След 42 дни вие ще получите $156. Чиста печалба след връщането на главницата. Ако доплатите само $43, можете да преминете на втори план с $300. Начислението ви е $54, от които 11 ви е печалбата, останалото ви е връщане на инвестицията. След нови 42 дни вие ще получите $468 чиста печалба. След връщането на главницата, ако доплатите само $31, можете да преминете на трети план с $800. След нови 42 дни вие ще получите $1500 чиста печалба, след което системата ви връща на първи план. Разбира се, може и да не се върнете и да си изтеглите всичко. Тук виждате печалбата, това ви е таксата, началната инвестиция, доплащанията. И накрая виждате, че само за 126 дни с инвестиция от $175 вие сте изкарали $1200 с ангажимент само 5 минути работа на ден. От решението, което ще вземете в момента, зависи бъдещето ви и на вашето семейство. Ето на практика как се случват част от потвържденията за сделките.